Здравейте, приятели от Янес! Поздрави от слънчевата вечер, за разлика от днес, през цялото време дъждовен ден. Янес се пише с двойно Л. Пише се Ланес, се чете Янес. Отсреща не са Пикос де Европа, ами Сиера Клерес, мисля, че бяха. Едни възвишения до 800 метра. А това тук отдолу е мой любим плаж, който днес не уважих, защото ми е студено поради дъжда днес. И тъй като водата е само 19, беше само 19 градуса, аз не се изкъпах изцяло. Само крачетите. Тук зад дървото не се вижда изцяло главната църква. Отново Санта Мария де Асунсион. И до нея руини от отново разкопки, старини от Янес. Аз съм почти на ръба, тук на една скала. Сега ще се опитам малко да повървя, снимайки, дано да е успешно. Тази панорамна тераса от високо е около 3-4 километра в западна посока, където вървя в момента. Тук е най-високия връх, направили се го. И през цялото време се виждат тези панорами от среща. Ще си опитам да се кача, за да е успешно. Има доста хора в момента. Не е много по-различно, но поне от по-високо. Много е красиво на залез. Цялото градче с планините. Църквата е точно зад дървото, в центъра на камерата. Всички телефони снимат. И както казах, това е края на панорамната тераса. И ако виждате издадени скали в морето, до там се простира тази алея. Те наречения Мерадор. Ето. Панорамна алея. В момента е 7:30 тук. И слънцето е все още високо. Parte. Buena, felicidades.
още едно възвишение. С кръст. От другата страна е само море. Това е алеята. Много млади хора. Повечето са млади хора. Семейства, младежи. Искам да ви покажа от тази страна колко е красиво. Тук преди малко едни младежи храниха тия чайки с остатъците от сладоледите си. Сладоледени кошички, фунийки. И тези чайки, която беше най-мощна, най-силна, печелеше фунийка. И фунийката беше моментално гълната. Така. И така, приятели, това е прекрасно августовско време. Ето е красивата църква с едни много цветни червено-лилави цветя на своята фасада отпред. И една кула, която не е отворена за посещение. И така. Отсрещане също. Това е горе-долу пътя, по който дойдох. И така. Това е, приятели. Поздрави от мен. Насладете се.